с мен се свързаха и от фондация Род, които за поредна година организират голям спектакъл, който ще обедини много българи. И тези българи отново ще се организират, за да изкарат от старческите домове хората, за да изкарат от сиропиталищата децата, хората, които нямат семейство до себе си, да им се купят подаръци, да ги зарадват за празниците, да се почувстват значими и щастливи. Здравейте, приятели! Ние от Танцов театър Постарт, град Пловдив, тази година ще участваме в благотворителната инициатива на фондация Род на 22.12. от 12 часа в Младежки дом Пазарджик. Ще бъдем там, за да представим част от нашето творчество, да се включим в каузата да откриеш семейство за Коледа, защото правим добро заедно! Очакваме ви с дарение кой колкото може, защото доброто заразява и други хора. Тук остана сметката за дарение на фондация Род, който иска и на тях да дари, който иска да помогне за всички каузи. По-малко, не по-много. Нека всеки по-малко да даде, за да може тези хора да се почувстват значими, да са добри, да са щастливи.